Заключен в тишината и тъмнината на собствената ви глава, мозъкът ви създава богати разкази за вашата реалност и вашата идентичност. Но какво в действителност е реалността? Кой всъщност си ти? Защо мозъкът ти се нуждае от други хора? И как технологията е на път да промени това, което означава да си човек? Жива мрежа е книга, която цели да ти даде отговор на всички тези въпроси. В нея известният невролог Дейвид Игълман ни води през света на екстремните спортове, наказателното правосъдие. Съдие, изгражданията на лицето, геноцида, мозъчната хирургия, черевните усещания, роботиката и търсенето на безсмъртие, за да ни разкрие как начинът ни на живото формя мозъка ни и как мозъкът ни формира живота ни. Ще прочетете за теми като електрическа жива материя. Вътрешното е огледало на външното. Защо материята е важна? Защо любовта не познава собствените си дълбини до часа на раздяла? Защо е по-трудно да научиш старо куче на нови номера или да говориш на бъдещото си аз? И ще разберете как нашия мозък неспирно преконфигурира собственото си свързване и какво означава това за живота и бъдещето ни. Жива мрежа е изключително любопитно читиво за всеки, който се вълнува от най-голямата загадка в Вселената човешкия мозък.